Още един път добро утро на всички. Днес ще разгледаме осветление, как да си редим сцената, как трябва да добавим с различните видове светлини и как да направим мигащи светлини с осветителна функция. Сега осветлението е, да ни кажа най-важното, едно от най-важните неща в една сцена. Осветлението заедно с материалите ви правят реализма, който вие искате да принесете, или пък ако не се стремите към реалистична сцена, тогава артистичността, която вие искате да добавяте. Затова осветлението много може да се заиграе един левел дизайнер, така че да постигне желаният ефект и да създаде атмосферата, която ще е подходяща за играта. В тази лекция ще разгледаме как да добавите с различните видове светлини, как да бейквате осветлението, така че да отнеме по-малко време при рендване, как да добавим с осветление в реално време. Но преди това да разгледаме светлинния модел. За да има цвят, или за да говорим за цвят, трябва да са налице три основни неща. Първото имаме светлинен източник. Тоест, това е източникът на светлина, който излъчва, който има някакъв цвят. Има естествени светлинни източници, това е слънцето, звездите и някакви други примери, ако вие се сещате за естествени светлинни източници. Огън. Моля? Огън. Да, окей. Други? Огън или свещи, да допълня към колегата това, което каза. Свещи също са естествени, да. Светулки. Светулки, да. Има някои видове водорасли, които също излъчват светлина. А пък изкуствените, вие ги знаете, това са осветителни тела, LED. И то май други няма. Различни видове лазери. Това са изкуствени източници на светлина. След това светлината, като се излъчи, трябва да имаме обект, т.е. нещо, което ще излъчва цветът. Когато светлината, т.е. светлините лъчи достигнат даден обект, част от лъчите се поглъщат, част се отразяват. Някои обекти или напълно отразяват, или напълно пропускат, но повечето поглъщат част от светлината и отразяват друга част от светлината. В зависимост от това каква е непогълнатата отразената част на светлината, това е цветът, който ние виждаме. И разбира се, има трети компонент, трябва да има наблюдател. Ако няма кой да види цветът на даден обект, цветът не съществува, не може да говорим за цвят. Наблюдателите също като източниците на светлина, наблюдателите могат да са естествени и изкуствени. За естествени наблюдатели говорим за човешкото око или някакво животно, което вижда някакъв свят. Изкуствени наблюдатели, това са камерата, която сега записвам в момента, или фотоапарат. Но и в двата случая това са видове наблюдатели. Още един път. Имаме светлинен източник. Той излъчва светлина с някакъв интензитет, някаква топлина. Тя стига до даден обект, част от светлината се поглъща, ние не я виждаме. Светлината, която се отразява, ние я виждаме. Как? Ами имаме наблюдател, естествен или изкуствен. Това е основата на светлинния модел. Винаги, независимо дали говорим за игри, независимо дали говорим за компютърно зрение, независимо дали говорим за филми, винаги светлинният модел е в сила. Сега мога да влезам много дълбочина и да ви разказвам за различните цветови пространства. Някой знае ли, може да ми изброи няколко цветови пространства или въобще чува ли какво е цветово пространство? Или цветова гама? И които? Ами, най-основното цветово пространство, което ние ще разгледаме, това е RGB. Тоест имате един куб и всяка една компонента отново 255 е координата на този куб. Тоест RG и B стойността. Имаме друго цветово пространство, което е нормализирано RGB. Тогава се виждате с малките букви. Може да видите как се изчислява. Имаме HSL, Hue Saturation и Luminant или Hue Saturation и Value. UV, цветовото пространство също се използва повече в филмовата индустрия, в телевизори.
Някой друг, да каже, някой е по-познато цветовото пространство? Смик. Моля? Смик. Да, къде се използва? В печатането. В печата, точно така. Има и доста други, които имат предимства и недостатъци, в зависимост от това за кое се използват. Ние работим с RGB и RGB Alpha. Така, ще поговорим малко за фотореализъм. Преди че това, което е написано, някой знае ли какво е фотореализъм, със свои думи? Така, ако никой не иска да вземе думата, да, колега. Да имитира колкото се може повече и по-близо да изглежда като в истинския живот. Да, т.е. светлинен модел, който го обяснихме в предишния слайд, да се доближим максимално до него, до светлинния модел. Даже и повече. Повече не знам дали е възможно, но това уравнение, което съм написал най-отгоре, то ви описва фотореализмът или по-точно разпространението, дистрибуцията на светлината в точка. В точка L0 с координати XW, W са координатите в тримерно пространство, е равно на това цялото нещо. Първо е отразената светлина XW, а този интеграл, това е сума от ambient или от заобикалящата светлина, разсеяната светлина. Всички рендери, независимо дали говорим за 3D Studio Max, Maya, Blender, UDK, CryEngine, всички рендери се опитват да сметнат или поне да апроксимират, значи да приближат, т.е. да не сметнат точно, решението на горното уравнение. Сега тези, които примерно V-Ray, той е визуализационен, той е рендер, смята горното уравнение пълно смисъл в пълния си вид, но това е по-ефективно, като използва GPU-то за паралелизиране на сметките и резултатът е фотореалистичен, тъй като се излъчват фотони, тези фотони отскачат от стени, от обекти, след това се събират и резултатът се вижда. Но това отнема откъде много време. Не може един кадър ти да го чакаш 5 часа, примерно, и след това да кажеш, е супер кадър. И след малко клиентът ти каже, хубаво да я завърти 5 градуса на страни. И тогава какво става, и още 5 часа. Това, което правят обаче игрите, не смятат точно това уравнение, а го апроксимират. Как? Ами първо, тая цялата част, втората част се приближават, т.е. един вид излъгват. Много в гейм енджините е един вид лъжа или измама с гледна точка на това да се заобиколи физиката, т.е. реалистичната физика в нашия свят, с цел нещата да се случват в реално време. Макар и не много близко до не едно към едно с реалността, но много близко до самата реалност. Фотореалистичността в енджините се постига като комбинация между осветление, материали, което говорихме миналия път, шейдър, т.е. самите материали как се държат и глобално осветяване на самата сцена. Тоест, въпреки че в момента имаме колко два светлинни източника. Един естествен светлинен източник от прозореца, който не е съществува в момента, и един от проектора. И светлината влиза само от тях, т.е. прозореци от проектора. Но в една сцена, ако трябва тази стая да моделираме и искаме да избегнем много ресурси, може да добавим глобално осветяване, което ни осветява цялата стая в някакъв процент, така че да минимизираме ефект от другите два светлинни източника. Мисля да ни се смятат. Така, по фотореализма имате ли въпроси, тъй като това е важен момент, мисля да го знаете. Ако имате въпроси, ще се радвам да ви отговоря. Ако не, минаваме нататък. Значи минаваме нататък. Така, в Unreal и в UDK3 имаме два вида основни светлини, в зависимост от това дали може да ги мърдаме или не. Това е направено с цел оптимизация, тъй като тези, които се мърдат, вземат повече оперативна памет. Статични и динамични светлини. Статичните се проектират върху текстури, white maps, и вземат памет в зависимост от разделителната им способност. Тоест може да имаме разделителна способност 1024 на 1024 пиксела
толкова ще е голяма и нашата текстура или white map. White map текстура, знаете какво е, нали? От по-миналата лекция. Да, не. Текстура. Всички бяхте на по-миналата лекция, нали? Тишина в салата. Така, добре, ще попълним текстура. Това е картинката, която ни дава... Да, колега. Изображение, което го слагаме към модела. Да, изображение, което го слагаме към модела. Самото изображение има UV-Map. UV-Map, Юви обясни каква са локални координати на текстурата, точно така. UV-Map показва как самата текстура се мапа или се огъва около нашия обект. А White Map обяснява как светлината се разпространява, когато светлината се сблъска с този обект. Как трябва той да бъде осветен, къде трябва да има сянка и къде не трябва да има сянка. Това пак е направено с цел оптимизация. CryEngine, например, няма White Map. Всичко в него е в реално време. В реално време се смята преместването на сенки. По този начин работят и динамичните светлини. Нищо не се бейква, нищо не се проектира върху текстури. Смятат се в реално време, но това пък допълнително натоварва процесора и видеокартата. Но пък вземам по-малко памет, тъй като ни трябва да съхраняваме огромни текстури в нашите карти. Сега идеален вариант няма. Винаги, независимо в коя дисциплина, независимо дали правите игри или програмирате или някаква друга дейност, винаги има някакъв баланс или така нареченият трейд-оф. Тоест, понякога трябва да натоварим повече оперативната памет, понякога трябва да натоварим процесора. Но двете неща са в баланс. Тоест, колкото повече натоварим едното, толкова повече освобождаваме другото. И по преценка на самият разработчик, как да балансира между двете. Това е зависимост от разделение, зависимост от това дали светлините са динамични или статични. Имаме, разбира се, и няколко типа светлини. Т.е. всички светлини в Unreal не са еднотипни. Имаме Point Light, това е точкова светлина, поставяте някъде в вашата сцена и тя излъчва във всички посоки. Осветява във всички посоки. Имаме Spotlight. Spotlight, това е в киното, да речем, или в театъра по-точно насочена, по-точна светлина, където свети в определена посока с някакъв градус или в някакъв конус по-точно. Конусовидна светлина. Имаме Directional или поточна светлина. Това най-често се използва за осветяване на цялото ниво. Основната светлина, например, се казва Dominant Directional Light, или това къде идва светлината на Слънцето, да речем, или на Луната. Тя осветява абсолютно цялото ниво. И имаме Skylight. Skylight е небесна светлина, която ни осветява небесната полусфера. Миналия път разгледахме как да си анимираме небесната полусфера. С Skylight може да осветим. Не винаги се използва Skylight, някакъв път може да използваме доминантна на поточна светлина, за да осветим нашата сцена. Така, светлосенки. Unreal. Светлосенките набързо ще ги спомена, тъй като няма да задълбаваме в практичната част. Имаме Shadow Volumes, т.е. самата сянка е с остри ъгли, ъгли напълно динамични и 100% точно. Т.е. ако имаме, както в момента, сянка от естествен източник, където е границата между сянката и осветената част, ръбът на самата сянка е доста остър. Имаме Shadow Buffers, също динамични, но с по-меки игли. Използват се за герои и за динамични обекти. Трябва да се конфигурира обаче. Това е самият ъгъл, самият ръб не е толкова остър, имате fall-off. Fall-off, знае някой какво е? Fall-off е, когато имаме по-тъмна част и по-мека част и преминаването между по-светла и по-тъмна част е в някакви проценти. И последният тип светлосенки, това са Pre-Computed Shadows. Това са статични сенки, осветяващи статични геометрия. Тоест, ние по време на когато пустим играта да играем,
не смятаме къде ще паднат светлосенките, смятаме сме ги предварително. И тъй като нашите светлини са статични, т.е. те няма да се променят, съответно няма да се променят и местоположението на сенките. Това се използва. Така, въпроси по светлосенките. Пак казах, няма да се спираме много в практичната част, само ще ви ги покажа. Така, първо някой знае ли, всъщност аз споменах в началото на лекцията, но от други програми, от други рендери, да речем V-Ray, какво е глобално осветяване или глобално осветление. Някой чувал ли е, занимавал ли се преди тази лекция? Добре, не е нужно да се занимавали, просто питам. Глобалното осветяване, това казахме се прави с цел намаляване на времето за обработка на светлината. Тоест, за да не чакаме фотоните, които навлизат от естествени или от изкуствени източник да се отразят на всички сини, тъй като това е скъпа операция за изчисление. Използва глобално осветяване, т.е. казваме навсякъде каква да е осветимостта на нашата сцена. Това, което ползват Unreal, се нарича White Mask, това е тяхна разработка. Как работи White Mask? Създава White Maps, за които говорих преди малко, тези статични текстури, които са в сложна интеракция с светлините. Сега, ако ви кажа, че е ортогонално на останалата част на рендеринга, това нищо не ви говори, но ортогонално значи перпендикулярно, т.е. лъчите или фотоните, които се излъчват, падат перпендикулярно. От какъв ъгъл се смята. И по време на рънтайма сенките с малка резолюция се заменят с такива с по-висока, с цел по-добро качество на нашата сцена. И това е нещо, което е малко кофти и отнемащо време. White Mask трябва да се генерира по всяка промяна на осветление. Тоест, ако добавите една лампичка, една малка point line, да речем, точка на светлина, трябва да, за да видите какъв е ефектът, трябва да реднете отново с цялата сцена, което в един процес на разработка много може да ви забави самият процес. Затова на практика какво се прави? Използват се динамични светлини в процеса на разработка и само когато трябва да се тества едно ниво, тогава се пуска White Mask, да ви направи статичните текстури и тогава да го тествате в реална среда. Сега мога да кажа, че има няколко настройки на качеството, които ще ги видим. Имате Preview, Low, High и Production. Това са различни нива на качество на White Mask. Preview съответно е най-ниското, само няколко паса ви прави самия рендеринг на сцената. На Production мисля, че прави 3 или 4 паса, т.е. 3 или 4 отскачания на фотоните от стени от обекти. Така, въпроси за глобалното осветление. Така, последното нещо, което ще разгледаме в критичната част от малко, това са светлинни функции. Тук вече минаваме малко към специалните ефекти, когато една светлина не искаме да свети постоянно, т.е. една ключка не искаме да свети постоянно, а искаме да речем да направим такава, която мига, на произволен принцип, или да направим някакъв по-специален ефект, или... Вижда ли се такива отцветени стъкла? В църкви, примерно, в някакви по-стари сгради. Така. Ако искаме да имаме проекция на отцветеното стъкло върху пода, да речем, или върху някоя стена, пак се използва светлинни функции. Тоест, светлинната функция показва как да се разпространява светлината, когато се излъчва от нашия обект. Така, използват се материал editor, т.е. създателя на материали, само че настройките му са сменени така, да се използват като светлинна функция. Интересно е, ще го покажем в края на практичната част. И отново, разбира се, няколко линка с ресурси, където може да прочетете повече. Първото е малко по-подробно за White Mask. Второто е за White Environments или за
околната среда, за вашата сцена като цяло, как да се осветите. И третото са референции към различните функции, които може да използвате. И в общи линии това е теоретичната част за днес.